При мен са доцент Иво Инджов, доцента Тяна Боруджиева. С тях ще направим анализа на всичко това, което ще чуем и чухме до момента по темата за Украйна. Борбата и с инфлацията, защото вече от различни парламентарни групи идват различни конкретни мерки за справяне с това. Георги Ганев от Демократична България ни очаква в кулоарите на парламента. Да разговаряме с него в рамките на 3-4 минути. Блиц коментарите от кулоарите продължават и ще коментираме вече и анализираме тук с вас в студиото. Господин Ганев, здравейте, радвам се да ви видя. Надявам се, че и връзката ни е добра. Здравейте, аз ви чувам ясно. Добър ден на всички. Здравейте. Сега, с вас искахме да говорим като експерт, разбира се, за мерките за борба с инфлацията. Имате конкретни предложения. БСП също имат конкретни предложения. Изпълнителната власт в лицето на финансовото министерство. Очакваме да видим какво ще реши за ДДС ставката. Но преди това бърз коментар за темата Украйна, която отново е на дневен ред в пленарната зала. Външният министър на Украйна Кулеба вчера поиска военна помощ от България. Демократична България, излязохте с категоричната позиция още преди седмица, че това трябва да се случи. Заплашвате ли вече обаче коалиционните си партньори, че ако това не стане, ще напуснете коалицията? Както съвсем точно казахте, аз съм експерт, не партиен член на парламентарната група на Демократична България, а това са въпроси към лидерството, на които аз няма как да отговоря. Ама вие сте част, предполагам, от тази декларация на парламентарната си група, бидейки член, бидейки народен част представител. От декларацията съм абсолютно сигурен. В този контекст ви питам. Цивилизационно помощ трябва да бъде оказана на Украйна, но дали това може да застрежи коалицията, не е въпрос, на който аз мога да отговоря. Добре, спирам да ви мъча тогава по тази тема. Даже няма да правя повече усилия. Кажете ми какви са конкретните мерки, които предлагате за борба с инфлацията. За борба с инфлацията специално към това са насочени две от нашите мерки. Едната е да се намали акциза на горивата. И двете са на европейско ниво, защото борба за инфлацията в България може да се случи само на европейско ниво, защото инфлацията идва от европейската парична политика, която знаем добре, в България се внася едно към едно, без никакви буфери. И съответно намаляването на ставките, акцизните ставки за горивата, които са най-бързо поскъпващите продукти в момента, би намалило с някакъв брой стотинки, 20 или 30, трудно е да се каже, самите цени на бензина и на другите горива. Разбира се, това няма да намали темпа на тяхното нарастване. Те ще спаднат с тези стотинки, след което ще продължат да си нарастват с темпове, с които са правили това до момента, но поне ще има едно временно облекчение. Другата мярка, която за нас е по-сериозна, но изглежда по-трудна за Европа да преглътне, е да се премахнат количествените ограничения пред вноса за един известен период от време, вноса особено на стратегически важни продукти, отново, сред които е концентрирана инфлацията, включително хранителни, включително някои основни материали, стомана, желязо и така нататък. Което вече нататък по веригата, защото когато се увеличи вноса, това наистина е истински натиск на цените надолу. Просто повече количество има. Много огромното количество пари, което се натрупало в Европа и света, ще преследва повече стоки и съответно цените ще са по-ниски. Силно се надявам обаче да не станем свидетели на това как, например, за заведенията в ресторантите намалихме ДДС-то, пък увеличиха цените в заведенията и хората нищо не разбраха от намалянето на ставката. Ами вижте, това, между другото, трябва да бъдем честни и към целите, и към мотивите на тогава управляващите да направят това. Те не го направиха за да намалят цените, те го направиха за да облекчат бизнеса. Това увеличаване на маржовете на бизнеса се случи, бизнеса получи облекчение. Това, че крайният потребител не е получил по-ниска цена, може да ни каже какво ще се случи с крайните цени, когато намалим и други ставки по ДДС, но също така бизнеса ще получи облекчение. Казвам само, че това може би не звучи като най-ефективната мярка така против нарастване на цените. Така да бизнеса ще получи облекчение, ама човека, който влиза в магазина, иска да точно си купи хляб. Точно, напълно съм съгласен с вас. Тази мярка най-вероятно на това нещо няма да се отрази много. Но това честно ли е, като си говорим за честност? Дали нещо е честно и справедливо, всеки човек трябва да реши сам за себе си. Нали за това ги предлагате тези мерки за борба с инфлацията? Демократична България не предлага диференцирани ставки по ДДС. А ще ги подкрепите ли?
Това го предлага БСП. Предстои нашите коалиционни партньори, които предлагат такива неща, да ни убедят с ясни разчети и прогнози, че това би наистина довело до облекчаване на инфлацията или поне до облекчаване на положението на най-бедните българи. Това предстои. Дали ще успеят да ни убедят или не, ще видим. Аз лично ще вляза в тези разговори относително скептичен по този параграф. По-скоро съм привърженик на идеята, ако ще сваля ДДС, да е просто общата ставка от 20% да се намали на някакъв друг процент, а не отделни ставки за конкретни неща. Добре, и последно за тавана на цените. Имате ли пресечна точка с БСП или сте на мнение, че това ще доведе до дефицит на стоки, до огромна сива икономика, защото подобно мнение изрази колегата ви Мартин Димитров. Преди седмица разговарях с него. Аз съм много съгласен с колегата си Мартин Димитров по тази тема. Винаги навсякъде в човешката история налагането на обвързващ таван на цените е водило до сива икономика, дефицити, опашки и търсене на всякакви други механизми хората да се снабдят с дефицитните продукти. Но в едно отношение БСП имат основание. Това е когато държавата определя самите цени и тогава държавата да държи тези цени по-ниски. Това е възможно. Примерно, мога да дам като пример, това е цената на електроенергията, да, която, ако погледнем файла на Националния статистически институт, е с един от най-низките проценти инфлация за последната година. Това е възможно, доколкото е наистина въпрос на държавна политика. Добре. Благодаря ви, господин Ганев. Много ви благодаря за експертната позиция. Не можах да ви поразпитам хубаво за Украина, но приемам аргумента ви, че не сте експерт. Наистина, често ви казвам, не съм аз човек. След това ви ме питате не за Украина, за коалицията, където съвсем пък не съм аз човек. Ама трябва да имате интерес по тази тема, защото все пак сте член, депутат, народен представител от групата на Демократична България. Ние сме доста институционално държаща се парламентарна група. Не съм аз човека, който може да коментира тези неща. С усмивка го казвам. Хубав работен ден да имате и хубави празници. Да, също. Да започнем анализа. Да, неуспешен ми се оказа опита да внедря и темата за Украина. Пазец е част от депутатите, поради липсата и на експертност, може би. Е страшничко, като се говори за заплаха към коалицията за напускане. Но това се е чуло в декларация на Демократична България и се озоваваме в ситуация, в която Демократична България заплашва, че ще напусне коалицията, ако не въоръжим Украина. БСП пък са от другата страна. Ако въоръжим, те пък ще ли да напуснат? Как ще се разреши този въпрос? И по средата е вкарания вече поправки на изборния кодекс. А, и това да. Да, трябва да видим с каква скоро ще ги... Завръщането на хартияния вод, говорите, да, нали? Както и темата за Северна Македония, разбира се, която е далеч по-взривоопасна с оглед на българските реалности, отколкото оказването е някаква символична военна помощ на Украина. Там ще бъде декларация, вероятно, но има такъв народ, нали, че те ще напуснат коалицията. И какво сега, броим ли дните на тази коалиция или пак ще се намери гъвкавост в името на това да не се ходи на избори? Аз лично считам, че въпреки многото червени линии, които не само чертаят, но и дълбаят отделните участници в коалицията и най-вече БСП и Има такъв народ, по ред причини, някои най-вече свързани с електорални калкулации, тази коалиция няма да се разпадне толкова бързо, колкото пророкуват някои наблюдатели. Поне до есента, според мен, тя ще оцелее. Максималният и хоризонт е до местните избори, но с оглед на това, че има наслагване на няколко кризи едновременно, имаме 4 партии с различни идеологии, с различни емоционални светове и светоусещания за политиката, с различни ценностни системи. Това е прекалено смела прогноза, но бърз разпад на коалицията не виждам, включително и заради това, че най-вероятно ще бъде намерен някакъв компромис за Македония. Доцент Буруджиева, вие припознавате ли такава прогноза? Бърз разпад едва ли? Скептична, да. Едва ли утре ще се разпаднат, нали? В този смисъл бърз разпад не може да се прогнозира. Но вижте, имаме няколко вече индикатора, които показват, че нещата стават все по-трудни и би трябвало да ни притесняват вече няколко неща. Вчерашното гласуване, например, това е пряко нарушение на разделението на властите.
пряко нарушение на разделението на властите, това, което се направи. Но то защо се направи? Защото се оказва, че явно механизма, по който беше изработен, за да функционира тази коалиция и да взима политически решения, не работи. Те не могат да вземат политическо решение в коалицията и прехвърлят, и най-вероятно ще продължат да прехвърлят на парламента някакви неща, които те не могат да се договорят. А в самия парламент продължават също да не могат да се договарят. И вижте, коалицията започва да става заложник на, в крайна сметка, на интересите и на политиките на опозицията. Тоест, в случая с военната помощ в Украйна. Ако това влезе, то не случайно не е записано, не случайно комисията не можа да вземе решение, отхвърли го от дневния си ред. И така всичко направиха, за да не се стига до тази взривоопасна ситуация, защото имат един от коалиционните партньори, който е заплашил, че ще напусне, ако се гласува. Но когато влезе в зала, то може да се гласува, защото има достатъчно гласове, които ще подкрепят това нещо. И това не може да се избегне. Тоест, и прехвърлен... Може да се тупа топката, но не до безкрай. Може да се тупа, но въпросът е, че и прехвърлянето в парламента не дава възможност някой картофи, както и Македония, както са и други неща. Представител на именно тази партия ни очаква в кулоарите Иван Ченчев от БСП. Господин Ченчев, здравейте. Здравейте. Ще говорим и за вашите мерки по отношение на борбата с инфлацията, като помощ за хората към днешна дата. Кажете ми обаче по темата за Украйна. Твърдо ли все още сте на позицията, че напускате коалицията, ако парламентът гласува в един момент България да въоръжава Украйна? Ние като парламентарна група няма как да ревизираме решения на висшите органи на нашата партия. А те са се произнесли и ние сме категорични. Какво ще направите тогава? Очаквано тръгвате си от коалицията, излизате и ставате опозиция или какво? Зависи какво се гласува, какъв документ, но червената линия, която ние сме определили, е това. Ние не желаем да бъде предоставена военна помощ на Украйна. Ние искаме и сме подкрепили да бъде предоставена хуманитарна помощ. Можем да предоставяме на Украйна всичко, което спасява живот, но не и което го отнема. Какво се случи към този час в парламента? Гледам, че в началото на заседанието и ГЕРБ, и Демократична България са поискали проектите на решения във връзка с помощта за Украйна да влязат днес в пленарната зала. Влязоха ли те? Не, не влязоха към този момент. Кога се очаква това да се случи? Защото тук с анализатори си говорим именно за това тупане на топката и така разтягане във времето на гласуване на едно такова предложение, което вече го има, и то е факт и от страна на ГЕРБ, и от страна на Демократична България. Вижте, аз бих призовал за така една много добре обмислена позиция изобщо на българската държава, защото това е много сериозен въпрос, това е политически въпрос с съответния резонанс в целия свят, едно такова решение, така че не бих го нарекал тупане на топката, но по отношение на това кога ще влезе, трябва да се обърнем и вие, и ние към председателя на българския парламент. Добре. В готовност е да излезете от коалицията и да застанете от страната на опозицията. Поне от думите ви това разбрах аз. Ако се вземе решение България да въоръжава Украйна, кажете ми за инфлационните мерки, или иначе казано мерките за борба с инфлацията. Тавана на цените на стоки очевидно не намира особено така припознаване като идея от страна на вашите коалиционни партньори. Нещо, което го има, впрочем, в Европа и работи добре. Хубаво е, кое намира и кое не намира, предстои да се реши, но хубаво е, че такъв разговор се случва и е хубаво, че партньорите проявяват доста така ангажираност по тези инфлационни мерки и мисля, че българската държава ще излезе с добри такива и с подходящи такива. Сега една партия, която предлага мерки, си сигурност на други три партии, с които е коалиционен партньор, няма как всичките и мерки да бъдат приети от всички. Все ще има и различни мнения, в което няма лошо. Въпросът е обаче да се вземат точните мерки. Намаляване на ДДС и на горивата, намаляване на ДДС на храните, даже нулеви ставки се обсъждат на хляб, на плодове, на зеленчуци. Все неща, от които българските граждани имат нужда и ще усетят това по джоба си. Добре, ама аз тук искам да ви попитам спорен въпрос по тези предложения, до който стигнахме заедно с господин Ганев от Демократична България. Това намаляване на ДДС, на горива, храни, ще намали ли цената за крайния потребител, защото това е много важно.
Ще се изчисли това нещо. Някъде да, някъде не, но на основните храни мисля, че да. Дано да се случи. Добре, господин Ченчев, благодаря ви за това включване. Следим парламентарния ден. След малко очакваме да чуем и какво мислят от ГЕРБ, какви предложения те имат по отношение на инфлацията, но и по темата Украйна. Да продължим анализа тук в студиото. Казвате, непреодолими са по-скоро и от това, което чухме от БСП, темите свързани с Украйна. Не бих казал, че БСП ще мине в опозиция, когато да гласува на помощ за Украйна. Сега, разбира се, зависи как ще бъде формулирана тази помощ. Не се споменава думата военна, дори и военно-техническа не се споменава. Доколкото знам, проектът предвижда техническа помощ. Каски. Това е защитно. Това са каски, бронежилетки и тъй нататък, макар че не виждам какво би пречило на България да предостави и някакви муниции, противотанкови гранати и други неща, които ще защитят по-слабата страна, ще защитят жертвата в този конфликт. Нали? БСП уж е социална партия, която дълги години е пропагандирала някакъв интернационален дух, солидарно с по-слабите, с потиснатите. В случая нещата са ясни. Има агресор, има и жертва. И тази позиция, че видите ли, ако ние дадем оръжие на Украйна, ще се удължи войната и един вид по-добре да свършва по-бързо, както вчера внуши пък в една друга медийна изява Стефан Янев и дори скандално допусна, че Украйна би могла да бъде агресор при друг един сценарий. Не прави чест на нито един български политик и на нито една българска партия. Аз мисля, че БСП се надцаква с Има такъв народ по политически популизъм в тази коалиция. Най-вероятно, обаче, понеже и другите партии си правят някакви калкулации, включително Продължаваме промяната, ще се гласува една сравнително, за съжаление, много безобидна момента, помощ, че Продължаваме промяната не е. Която не е ще даде аргумент на Нинова да не подкрепят декларацията и да останат в коалиция. Да пазят неутралитет в момента Продължаваме промяната или по-скоро да не правят резки движения по тази тема. Отказаха да участват днес от кулоарите. Вижте, по принцип имам чувство и от реакциите и на депутатите, с които разговаряте, че много сериозно е сложено главника на комуникационните прояви, особено в Има такъв народ. Продължаваме промяната. Там не може по никакъв начин без специално разрешение никой няма да дойде при вас. Просто нещата са до там. Това също е показателно за начина, по който функционира. Казвате, парламентарните групи винаги са работили през пиари. Няма... Не е ясно, но става въпрос, че има теми, по които се говори, така се е, участва факт. И така. Да. И това е много стриктно, това много сериозно. И вие, знаете, да. Че, и вие знаете, че тази ситуация се случва, когато са много неприятни нещата. Тегнати, има когато да. Са спокойни нещата и върват, такава ситуация няма. Това също е показателно и ме притеснява. Но сега, като говорим, притеснява и какво ще стане, този излиза, онзи излиза, ще излезе ли. Не бива хората да остават заблуждени, защото веднага избори, минали не искат избори. Ама моля ви се, няма нужда от избори. Няма нужда от избори. Ще имаме правителство на мълцинството. Няма никакъв проблем. БСП по този въпрос ще излезе знаково, символично, пиарски, включително. Електорално, както каза колегата, ще направи някакви така джупки. Ще продължи да подкрепя. И след това ще продължи да подкрепя. Може ли и този вариант? Аз съм сигурна, че нито ще им махнат хората от постовете, които са заети, нито ще ги уволнат, защото това означава... Не, сега, министри, не знам, вероятно също ще ги остават, защото пък излизането от коалицията трябва все пак нещо. Няма знакво. Как да излезеш от коалицията и да имаш министри. Най-малкото госпожа Нинова... можеш да имаш министри, има и такива случаи, сме имали в управлението. Еми да, оставаш ги като независими експерти. Няма лошо, на всякакви нива ще станат независими експертите, които са назначени политически. Госпожа и Нинова. Въобще не са дори експерти. Но госпожа Нинова със сигурност знае какво ще трябва да излезе, нали? То няма как. Просто няма как да стане да излезеш от коалицията. Така че нещата ще бъдат действително... сега съм съгласна, че не е въпрос на тупане на топката, един такъв сериозен въпрос с военна или не военна помощ, но истината е, че това, което правят, е тупане на топката, за да задържат управление и всички да останат в това управление, защото чисто електорално
нещата стоят много зле. Реклама, новини и се връщаме да продължим анализа тук в студиото. Доцент Инджов, ще ви дам думата и на вас веднага след новините. Ще си говорим за хоризонтите, които се очертават. Любопитен е момента с, наистина с това правителство на малцинството, доколко то е реалистично в бъдеще. Като не излезе и третия участник. Но за това ще си говорим след малко. Да. И за ГЕРБ, свиването на ножицата между ГЕРБ и Продължаваме промяната. Няколко проучвания излязоха. Реклама и новини. Това ден продължава. Велики четвъртък е при мен с доцент Татяна Боруджиева и доцент Иво Инджов. Да, безспорно е така, особено в парламента. Трудно ще се разберат по темата за Украина. Разнолики са исканията за въоръжаване на Украина като помощ, която ние да дадем към страната, в която вече повече от месеца тъкат военни действия. Стигнахме обаче до хипотезата, че е напълно възможно дори БСП да напуснат коалицията, то да остане едно правителство на малцинството. Как би изглеждало то? Като това са, разбира се, спекулативни към момента. Това е теоретична възможност, защото БСП ще се делегитимира по този начин. В момента Корнелия Нинова и кръгът около нея трупат дивиденти от това, че най-сетне, макар че при едни много странни обстоятелства, някакси неочаквано, се озоваха във властта. Част от клиентелата на БСП е устроена на властови позиции и това на практика крепи БСП много силно над повърхността. Ако тя стане опозиция и подкрепя на принципа на плаващите мнозинства това правителство, естествено, че ще загуби, а и на всичкото отгоре Възраждане диша в врата й. При едни избори, бързи, предсрочни, ако пък БСП реши да предизвика избори, мисля, че това ще е последният танц на Корнелия Нинова. Така че това страхът от електорален срив крепи коалицията в момента. Възможно ли обаче БСП сама да предизвика наистина предсрочните парламентарни избори? Вижте, за мен големият проблем вече, след всичките неща, които казахме и след всичко това, което виждаме като електорална картина, с каква скорост и с каква динамика, т.е. с какви амплитуди се развиват нещата, въпросът според мен е кой първи ще направи крачката, защото това ще е много голям удар електорален. Който направи първи крачка, тук е прав колегата, предизвикването на избори няма да донесе полза електорална на някой. Поне в настоящата ситуация. Но тъй като, според мен, следващия месец, месец и половина фокуса ще бъдат цените и парите. Не забравяйте, че май месец българина харчи страшно много. От края на април до края на май. А след това пък предстоят ваканциите. Тоест, фиксацията върху бюджета, семейния и върху това какво случва с парите. Заявката първо, че няма да се повишава минималната работна заплата. Второ, аз много добре си спомням още декември месец първите изяви на финансовия министър и на вицепремиер сега господин Асен Василев, който така много радостно и много усмихнато, както обикновено те имат поведение от Продължаваме промяната в студията, каза на въпрос какво ще, как нали, инфлацията тръгва нагоре, какво ще направите. Тя тогава те първа тръгваше нагоре. Той така много подряшки каза, ама това е елементарно, нали, повече доходи на хората, по-високи заплати, инфлацията ще бъде ударена в земята. Еми, добре, що не го правят сега? Защо казаха, че няма да повишават парите, когато това е наистина учебникарско? Всички знаем, че така може също. Не виждам такава мярка обаче. Този месец и половина фиксацията върху парите много е вероятно, и ще видим с кога скоро ще се разглежда изборния кодекс, много е вероятно да се върви наистина към септември. Еми, твърде много пари липсват от държавата и твърде малко кеш пари има държавата. Видяхме, дори не можаха да изплатят на пенсионерите тези 50 или там колко лева пакетите. От нещо им гръмна. Хората си дават сметка, че надали нещо така радикално ще се промени, и това ако е проблем. Се преконфигурира властовата гарнитура. И
Идват пък летни месеци, нали, когато няма да има цени за отопление, когато факторът електроенергия няма да е това толкова... Това е големия късмет, между другото. Стряскащ, така че... Вижте, не е така. Аз разглеждам малко така по-средносрочен план оцеляването на тази коалиция. Не е точно така, защото се парите за... на домакинствата имаме цени, които са сблокирани в момента на електроенергия, което за мен беше абсолютна грешка. Аз съм ляв човек, но ви казвам, трябваше да се сложи този мораториум на цените за бизнеса. Защото тогава нямаше да ни се покачват всичките цени. Значи отиваш в магазин и всичко ти се е покачило, но иначе трябва да си доволен, че няма да платиш голяма сметка за тока. Извинявайте. С това покачване на цените ежедневно... Значи, сигурно има нужда от още социални буфери, но всеки един избирател, така по-трезво мислещ, който не е чак пък партиен партизанин, както се казваше едно време, ще си даде сметка, че какво ще стане, ако се върне Бойко Борисов на власт. Ами, той няма с магическа пръчка да намали цените, които са общо европейски проблема. Иначе да, в дълг са управляващите към мерките, антиинфлационните. За ГЕРБ, да, отиваме към кулоарите. Александър Иванов от ГЕРБ е там. Господин Иванов, готова ли е ГЕРБ за предсрочни избори? Готови ли сте с конкретни мерки за борба с инфлацията? Ние винаги готова за предсрочни избори. Ние винаги сме поемали държавата в кризи и сме ги решавали. Сме извеждали българските граждани и българската икономика от кризи. В момента, за съжаление, една година ГЕРБ не е в управлението. Единствено радостта е тук на депутатите от управляващото мнозинство. За съжаление, обаче българските граждани виждат негативните тенденции и невъзможността на това управление да се справя с нито една от кризите. Нито във външнополитически план, нито в икономически, нито в социален такъв. За да не звучи така като едно празнословене по темата, какви конкретни мерки предлага ГЕРБ към днешна дата за борба с инфлацията, ако приемем хипотезата, че ще трябва да поемете управлението? Конкретни ГЕРБ мерки, обаче. ГЕРБ предлагаше такива мерки още от миналата година, когато Асен Василев беше финансов министър на служебното правителство. Ние предупреждавахме още от лякотото, че предложените от него бюджети още от миналата година, включително и този, който приехме в тази година, са проинфлационни. За съжаление, няма как вече да се върне българската икономиката и българските цени да се върнат на старите нива от преди една година. Ние още тогава отбелязахме мерки, при които желаехме да бъде подпомогнат българския бизнес през дотиране на електроенергията, т.е. цените на тока да не се префърлят после върху крайните потребители през тези на бизнеса заплащат три пъти по-високи цени на електроенергията. Добре, кажете ми за сега обаче как стоят нещата. Ето, вашите опоненти... Да, само секунда. Вашите опоненти от БСП предлагат намаляване на ДДС на определени стоки. Говори се за електроенергията, за лекарствата, там където държавата има регулатори, таван на цените също така на определени стоки. Как посрещате вие тези предложения? Възможно ли е да ги подкрепите? Със смесени чувства приемаме тези така желания на една част от управляващото мнозинство. За съжаление не виждаме консенсус при тях по отношение на тези мерки. Именно такива хаотични предложения и решения доведоха до сегашната ситуация. Ако говорим чисто макроекономически, не съм съгласен на 100% с предложените предложения от колегите от БСП. Те, за съжаление, по този начин няма да доведат до наистина крайния потребител намаляване на цената за определена стока и услуга. Единственото, което ще повлияе, както и при предложението, което ГЕР приехме върху ресторатьорския бизнес, помните тогава още в COVID-кризата, мярката, която беше за хората, запазена. Аз никога не съм казал, а като член на бюджетна комисия многократно обяснявах, че това е мярка, която да спаси бизнеса и работещите в този сектор. Защото ако този сектор затвори, ще останат ни 120 000 души на улицата, които ще легнат на социалната система. По-добре беше този бизнес да продължи да работи, да не увеличава цените си и да запази своите работни места, което се и случи. Намаляването на ДДС през икономическа гледна точка
никога не води до намаляване, почти никога и в никакви случаи не е довело до намаляване на крайната цена за потребителите. Добре, тавана на цените? Единственото, което ще се случи, тавана на цените е лява мярка, която аз не бих определил като добра, като при особено пазарна икономика. Пак казвам, за съжаление, мерките, които предлагахме за компенсиране на 100% на увеличението на цените на електроенергията за бизнеса, не се случи, което доведе до инфлацията, която виждаме в момента. За тези празници българските граждани ще... Т.е. към днешна дата няма какво повече да се направи, защото вече сме тръгнали да с лавината, така ли? Не, не е така. Не е така. Единствено мога да се запазят конкретните ви мерки тогава, процес. Да. Ами да, когато има, пак ви казвам, най-малкото може да се тръгне от това, за да се запазят сегашните цени на българските граждани. И естествено има и управленски решения, които да помогнат на някои стоки и услуги да се намалят цените. Но това няма да е поголовно само с тези решения, които се дават от страна на БСП или от заявките, на които виждаме на финансовия министър. За съжаление, през компенсирането и през доходи на повишаващите цени, да, той вече отпадна като негово решение. Но това е цялата объркана форма на управление. Леви и мерки за десни цели няма как да бъде постигнато. Господин Иванов, аз ви разбирам, че сте опозиция и се възползвате от момента, в който да атакувате управляващите, когато виждате и оценявате за неправилни техните действия, решения. Дайте ми конкретните мерки, обаче ето тук с моите гости. Очакваме да чуем конкретни мерки, които ГЕРБ една поне казва доцент Буруджиева, която бихте предложили е сега на момента да бъде предприета, за да се облекчи българина. Естествено, че това би било по повишаване политиката на доходите през бюджет, ако такъв въобще ще бъде разгледан и дори този парламент ще има време да разглежда. Виждаме, че финансовия министър не го предлага, ние естествено бихме го предложили чрез политиката по доходите по една степен най-засегнатите български граждани, тези с най-ниски доходи, включаем естествено и българските пенсионери, да бъдат компенсирани през такава мярка. Това е политиката по доходите. Да, удовлетворихте желанието на доцент Буруджиева, която искаше да чуе нещо конкретно, което може да предложите. Ние и вероятно ще предложите. Да. Да. Добре, и на финала Украйна. Поискахте проектите за решение във връзка с помощта за Украйна да влязат днес в пленарната зала. Даниел Митов излезе на парламентарната трибуна. Вашето предложение и призив е да въоръжим Украйна. На всички е позната вече сагата в коалицията. Какво става обаче, кога тези проекти за решение ще влязат на практика в пленарната зала, защото си говорим, че се наблюдава едно своеобразно тупане на топката по този въпрос. Това се случва от страна на управляващи. Този въпрос мисля, че е по-правилно да бъде зададен на тях, защото така, да не ясно, видяхме днешно решение. Какво решение. Очаквате? Каква ние, е ние не управляваме, ние нямаме ръководител на нито една от комисиите в парламента. От към парламентарните процедури какво може да се очаква? Кога най-късно? Нашето искане беше казано и от трибуната днес. България остава една от единствените държави в Европейския съюз, която няма адекватна помощ към воюващите страни. Естествено, Украйна заслужава да бъде подкрепена. Ние естествено изпълняваме ангажимент. За съжаление, не в пълен размер можем да обезпечим всички желаещи, които търсят убежище в България. За бежанците говорим. Виждаме хаоса, който държавата дори по тяхната регистрация не може да обезпечи. Мислим, че такава мярка трябва да бъде разгледана в парламент и българския парламент да каже своята дума. За съжаление, виждаме разнобоя в управляваща коалиция и по това отношение. Днес видяхме и продължаваме промяната, чийто председател е на външна комисия, да не е внесъл доклада, с който фигурира и нашето предложение, включая и други такива, в пленарна зала. Казаха, че очаквайте скоро, това може би ще се случи другата седмица, евентуално ако коалицията не се е разпаднала до тогава. Ух, и прогноза направихте за скорострелен разпад на коалицията. Аз слушах и вашите гости допреди малко. И те допускат нещо подобно, принципно. Да, хипотезата е на лице. Да. Добре, благодарим ви, господин Иванов. Благодаря. Хубави празници и успешен работен ден. Следим парламентарния ден, разбира се. С усмивка приключихме разговора и с опозицията. Само да отбележа. Позицията продължаваме промяната. На пропагандна вълна. Продължаваме промяната. Има такъв народ. ДПС отказаха да вземат участие от кулоарите днес. Ежедневно, когато правим такива формати, търсим абсолютно всички представители на всички парламентарни групи, за да не бъдем после обвинени в една или друга посока на около. Вижте, тегава е тази тема.
Защото аз говорих и с много колеги социолози, на практика дори общественото мнение не може да се измери много точно и добре, защото знаете, че сме в ситуация на война. В такава ситуация естествено е позициите, гледните точки, обговарянето, смисъла, значението на нещата, които стават, да се канализират. Ние сме в кризисна ситуация. А в такава ситуация хората не винаги изказват много ясно и конкретно своето мнение при анкети. От друга страна, всеки се грижи за електоралната си, така се каже, популярност. И някои партии, политици, вероятно, предпочитат да бъдат по-обрани, да не излизат на предна линия, когато трябва да коментират една такава тема, за да не си спомнят после хората и да кажат, ма той така каза, пък вижте след това как и що. Така че аз това си обяснявам, нежеланието персонално да се вземат позиции, защото утре може да се припомнят на някои политици тези позиции. А по-убедителна ли е опозицията в, ако щете, в темата за инфлационните мерки? От неизвестно време, за да изкопча нещо конкретно като мярка, но извън тези мерки, като позиции, които вземат в пленарната зала, опита им доколко им помага наистина да изглеждат по-стабилни, отколкото управляващите към днешна дата? Ами опозицията, тя е доста разнолик. Имаме ГЕРБ и ДПС, които официално казват, че не си взаимодействат, не са се подкрепили така в дългосрочен план. Имаме Възраждане, която по дефиниция се бореше и против ГЕРБ, и против ДПС. Има, разбира се, ГЕРБ като че ли най-ясно калкулират своите теми и своите послания, но те пък още живеят в един модус, не могат да се примирят, че една година на практика нищо или почти нищо не зависи в България от тях, че една година Борисов не е министър-председател. ДПС не е ясно точно каква игра играе в момента, макар че създава впечатление, че продължава да подкрепя старото статукво. Възраждане е единствената печеливша формация. Тя така спечели в навечерието на последните парламентарни избори по темата с зеления сертификат и с антиваксърските си позиции. Сега помпа рейтинг и от подкрепата на русофили и путинофили в България. При по-малките и по-ясно структурирани партии, които могат, така по-силно мобилизирани са, си се калкулират много по-ясно позициите. Ако трябва да говорим чия позиция е най-ясна, най-ясна е позицията на Възраждане и Костадин Костадинов по различни теми. Ами по въпроса с Украина, оказването на помощ, отношението към НАТО. Това е факт. Друг е въпрос, каква е тежестта в политическия живот на тази позиция. На същото не е ли сте? Най-ясната позиция се, че се чува тежест... на Възраждане. Тя е най-ясно членима, защото при нея няма никакви условия и е по-различна. И понеже е различна от официалната, защото ГЕРБ също има ясна позиция, да речем, по Украина. ГЕРБ също има ясна позиция по Украина и по помощта, обаче тя е като официалната позиция, как да кажа. Възраждане е в полето на неофициалното и контраофициалното, контрапозиции, което винаги е много по-ясно се чува, въпреки че прави впечатление, че те нямат медийни изяви, освен от парламента, каквото се включи. Но за сметка на това, моето впечатление от мрежите е, че там те доминират категорично. Така че в този смисъл не е неочаквано, че техните позиции са най-ясни на гражданите, черпейки информация от там. Но не бива да забравяме, и нещо друго, че не мога да кажа, че Възраждане е просто контрапартията. Те започват да формулират и собствени, собствени теми, например, спасението на българските моряци. Това беше
конкретен акт с конкретно действие и това прави впечатление на хората. Защото прави впечатление, че господин Костадинов поставяше толкова дълго време въпроса на министър-председателя. И в този смисъл... манипулативно може да е се така. Появи в национален ефир. Може радио, да е така, но аз говоря какво впечатление се оставя. Нали? Никой друг от политиците. И в този смисъл съм съгласна с колегата, че има неща, в които те са най-ярки и най-добре се не намесват. Предполагам, че следващите месеци ще видим и други теми, защото спорихме с колегите преди 2-3 месеца, казахме, те вече няма за какво друго да говорят, до тук е тавана им. След това нали, се оказа, че аз бях права. Винаги има за какво да се говори и винаги има начин да се поставиш на едно уникално поле, чисто комуникационно говориме, нали, за нещата. Добре, финални думи. Като заговорихме за комуникационното поле, доколко комуникацията на управляващите днес дърпа и също ерозира доверието в тях? Със сигурност има принос за ерозиране на това доверие, но управляващите дали е едно тако по-общо понятие при наличието на 4 партии, доста различни. Така че може би трябва да говорим по-конкретно за комуникацията на министър-председателя или на промяната, или на... правителството. По-скоро това имах предвид. На правителството, на изпълнителната власт и комуникацията с хората. Ами като че една идея не толкова оптимистична е тая комуникация. Те излъчваха много ведрост и енергия в началото, но обстоятелствата ги принудиха да станат някакси по-прагматични. Те доста, също така, доста популистко съдържание са прихванали в поведението си. Това беше за зелените сертификати и за ваксините. Уж въвеждаме, ама не контролираме. И сега за военната помощ. Уж отчитаме подкрепа, ама числата показват нещо друго. По същия начин даже се съгласа с Таня Боруджиева, че и за военната помощ така. И те се опитват някакси да шикалкават, макар че най-вероятно в крайна сметка България ще вземе решение за оказване на някаква техническа помощ. Да. Която е в рамките на военна помощ. Към това бих добавила и промяната в реакциите на тази комуникация. Казах вече за социалните мрежи, те стават по-радикални и крайно негативни. Някои са просто отвратителни, бих казала. Но когато започне такава тенденция, това означава, това означава проблем. Това означава проблем комуникационен на управляващите. Много сериозен. Благодаря ви много за това участие и за този анализ. Надявам се, освен на нашите зрители, на вас да ви е било интересно да гледаме какво казват политиците в парламента по тези ключови въпроси и да ги анализираме тук в студиото. Светли празници на всички да бъдат. Светли празници, наистина. Щях да го пропусна. В цялото това злободневие, може би наистина е време малко от малко така да поспрем и да бъдем с близките си. Здраве и смирение за всички. Светли празници. Светли празници на вас. А, уважаеми зрители, вие не си тръгвайте, защото продължаваме до 11. Рекламна пауза, много кратка.